вика, мали, не знам, лепота ли е упрашля, чистота ли е, педантност ли от много се лепат жените, може и до лепак от дай, ме разбираш? Ама не те се лепат, бе, нема жена у малко, шо нямам преметнат. Гледа, ба, гледа, гледа. Не свърти. Ева, кай да, гледаш ли, шести път помине от събаене. Джо заборавила нещо. До вечер, кай да, че седне тук на столчето. И че го донесе челчето, разбираш? Ай, плукни тук. Мали, плунката още не ти е тебе за майстор да бидеш. Ай, оди таму найди леп, кайде. И но падна ми на нещо тия лепко, ти ще го правиш сам за 3,5 минути. Не го бива, да ти кажа право на... те на мой другари ми вика, те по тебе се лепат жени, нека седе тука, може и за него се залепе, некоя да го женим. Вие знаят моят дупло си чар. Ем челчето, че го закърпиш, ем нея че закърпиш. А мамбе мали воджи от 2 години, че е лепме. 2 дена. Добре, остави, ай. Оди, вземи нещо да се напием, ми се пие нещо, ай. Що сакаш? Що сакам? Чук я търпата малко. Не го бива. Джаби иде, ама шо че правиш? Можеш. Види, я много лесно ги ловаме. Или директно и викам, I love you, мори, седи тук и готва е работа. Стварно вака, те глупа ще рече, ама не знам, шо толкова ги влече, шо се лепа толкова по мене. Свика, може да е лошо, викат сърбите, що вече потисък, то вече утисък. Или е комшиите нивни имат и они пословица, изпод великog брда, велики кукурус расте. А и ние словенците има една, они вика, словенците викат, товариш, разтовариш. Ти такто е, нели? Воа перде да има уста да проговоре. Некнеш ми беше една бугарка. Дойде и вика, обаче майсторе, дали че може да ми го закърпиш челчето. Како не може, госпожа, викам, седи тук. Айде, баба, висока, стройна. И качи, викам, тук ножето. Готури она ножето, тя тук челчето. Дум, 2 пъти на челчето. Дай, викам, те да го пробме на ножето. И взе, файни го ножето, тури го челчето. Файни го ножето, трябва по-горе ножето, па челчето. И време вика, майсторе, обаче това више не е ножето. Викам, госпожа, това не е ни рачето, ама касно беше. И курдисаме. Терай. Свърши бе, работа, свърши бе. И накрая викам, госпожа, нещо да кажеш, печата ти нещо, евентуално оценка да даеш. За лошо се теси сега. И викам, майсторе, всичко хубаво, обаче беше мек. Викам, госпожа, ами я това намерно го правя заради тебе, да не те убиям. Не да може да е твърст, може да те разтепам наполу, па че те оттепам, не може. Хвала, мали.